има тук. Възможно ли е да има такава държава, която да се направи за палестинците, която се говори? Ние сме в 21 век. Всичко е възможно. Няма такъв проблем или такъв въпрос, който не може една държава да може да бъде създадена, ако това ще доведе до мир. Не само между палестинците и израелците, или мир в целия Близкия изток. Ако става мирно състояние в Близкия изток, това ще доведе до мирно състояние в целия свят. Тъй като не знаем, че в окупираните земи стоят най-свещени места на целия